всичко, да си дариме подаръците към абитуриента. От името на неговите родители, на Амет, на Илийка, от името на абитуриента, бъдете живи и здрави, че ги уважихте, уважихте абитуриента. И нека аз... имам честа да пожелая от ваше име на абитуриента да бъде жив и здрав и един хубав старт за напред в бъдеще, в живота му. Попътен вятър. Няма проблем, запомних ми го. Не ви сега, знам, че всеки бърза, ама, нали... €200 от семейството на Нехат и преди малко имаше гости, които си дадоха парите. Юсейн и Лютвие дадоха €150 и Кака Емене даде €100. От Фейм €150 и от Анамша и Елшан €150 да са живи и здрави. Юксел и Адвие €150. От Алекси и Стили €100. Така, нека да спрем сега оркестъра. От Мартин и Метишка €200 за абитуриента. Живи и здрави. Тук са за групата, тук един хубав кючек. 20 точки за оркестъра. От Миро и Слем за €150. От семейството от €250 да са живи и здрави. Така, моля за малко внимание. А как е номера? Не виждам без очила. Номера кажи. 387. Шаран. Шаран. 389. Шаран и 7. 387, да си майни колата, не може да излязат. Така, от семейството на Шеката и Сунай, €200. Живи и здрави. Айде сега за Исин търговеца. Thank you.
гостите да погледнат за Алет. Леля Совка и Чичо Тошко, комшика от Александрово. 200 евро за абитуриента. Да сте живи и здрави. Ако обичат бабите да дойдат. Бедрие, Мария, Асан, Анамша, Ремзи. Дядото от България, вакуум български пари. Така, 100 лева, 200, 300, 400, 500, 600, 700, 800, 800 лева и още 200 стават 1000 лева от дядото и бабата, които дойдоха от България. Скромни пенсионерски пари. Той само от дядото ли? А, бабата сега ли ще дава? Специално за дядото, оркестър Експерия. Hayde,
бе само, хайде ла момчета, ла. Направете път на шефката, шефката. Баба Бедри е шефката, шефката. И 50 евро шефа. Направете път на шефката, шефката. Баба Бедри е шефката, шефката. Баба Бедри е шефката, шефката. Дом, да дом. Лева, 600 лева, 700, 800 лева, 900, 1000 лева. Бабите тук се раздават, раздават. Бабите тук се раздават. Соло, соло. И баба Мария, соло. Така, 1000 лева са от бойчето! Та-та-та-та-та-та-та-та! Баба Мария, шефката, шефката! Баба Мария, шефката, шефката! Баба Мария, шефката, шефката! Бойчето, бойчето! 1000 лева! О-ти-ти-ти-ти-ти-ти-ти-ти! Леста лева, 300 лева,
400 лева, 500 лева от баба Мария. Мария, Мария. От Войчото на Ремзи от Величко и 500 лева от баба Мария и изненада за сестрата на Ремзи, златен за чанта джиката, златен пръстен, чакай да видим. Вау! Подхожда на роклята, ето Алдин ТВ, страхотен е, със здраве да си го носиш от баба Мария. И девамке с кой? С амуджата или? Алата. Така, музичка искаш ли? Не. 100 евро, 200 евро, 300, 400, 500, 600, 700, 800, 900, 1000 евро! Че е казал преди 16 часа да донесат лед, обаче явно е изтинал, още не е изтинал, и да видят как ще го изпие. Поръчах ми преди 16 часа. Благодаря ви за вниманието.
така от Алата на Ремзи 2000 евро и златен ланец от братовчетката да сте живи и здрави. И продължаваме с сестрата на абитюрента. Подарък часовник на Армани. Отвори си изненадата, да видим какво има вътре. На камерата, ако обичаш на... Я да видим какво пише. Петдневна почивка в Бодрум. В Турция, браво! Покажи часовника сега на камерата да се види. Спомен. А, така, браво. Да, трябва се плати часовника. Един кичек за сестрата на абитюрента. Хиляда евро! Оркестър Експерия! Амуджата! We'll be right back.
Така, 2000 евро от мъжата и Алекси като подарък за абитуриента и за всички гости. Специално от мъжата! Браво! Espinor Tsukete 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 абитуриента. Живи и здрави! Така, сега от другия въртовчет. Давай ми ги помолят се. Макар и да броя. А горубе, стах горубе, ах горубе, децата ни заминава места много надалеч. Ах, горубе, 300! Ах, горубе, ах, горубе, децата ни заминава. От
Леля Елмас. Лелята на Бедрие. Така. И станаха 500, тъй ли? Захарина, Линда и Тинчето с... И кой? Кичека, ако ръмшлище. Цялата маса на Тинчето, а така. Зели евро, Васко дан е невръщен. Шамиле Аничка дан и Зели. Осман дан, Джелан дан и Кюз. Бени Вукече, но това, вала, нещо ма забравихте, не сте май доволни от мене. От Вилдани и от Яшко, 200 евро. Двайсет за мене! Ей, има хора, деца доволни. 200 от Били и от Айтенчето. От чеката специално за саликовците. Айде за саликовците. Безплатно! Айде, моето момче, дай. От Иринка и Николай, 150 евро. Коле, тука ли си, бе? Айде, де. Амеда, тука ли е Амеда? Други Амед, на Линда Амеда. Тука ли си, бе? Let's go! Ryanson,
Захаринка ма мило. Захаринке. Първо лин, нали? Така. 100, 200, 300 евро от Линда и от Амет. Да сте живи и здрави. Да, естествено, ама бе анкачки, реди се олеем, нема разбират. Фламандски не мога да говоря. Ако може един алай да се отвори, да не седите като на опашка. А, така. Evet, olabilirse alayı açın biraz. Millet gözüksün, kameracı rahat çeksin. Ondan sonra her şey tam olacak yani. Естествено, че има време. Айде за Линда и за Амет. За най-хубавите банички. За най-хубавите банички. За Лионс. Аз сега няма да правя реклама. На 7 септември ще правя. В Пловдив. Марини Исмата, оригинал, да? 200.
300. 400.
200 евро за абитуриента. Ким Деян? От Мерхат 100 евро. И от Мечо 200 евро. Живи и здрави. От Леля Двишка 150 евро. От Сефер и Асито 150 евро. От Зихни и Биляна 150 евро. Джика Гене Гелио. Сто. 200 евро джиката и семейство Сао Ломбаролон. Оркестър, азър мусъс. За Али Делиевците и за всички гости. За Батя Асан специално. Създател на това мочи. На мочето. Така, за Батя Асан специално. Ари оркестъра. Създател на дядото. На... Създателът на фамилията. Специално беше това за създателя на фамилията от джиката. Село Александров. Горан. Абе, Бусана. 150 евро от Горан и семейство. Живи и здрави. Къде го? Да, тук е Алекси. Намали басите малко, брат ми. Фадиес, за мой приятел специално. Колко ти бива, събърни се малко.
Фадиес, бе. Ти мислиш, че аз по-рухово сме? От Шони Марашки, семейни приятели на Амет и Илийка. 100, 200, 300, 400, 500, 600, 700 евро. Преславски кечек. Семейството на Марешки. 900 евро за абитуриента. От Ерол. От Ерол Чепчията. 200 евро семейни приятели на Илийка и Амет. Да сте живи и здрави. И тръгваме, казаха по масите. Сори. От Ахо 200 евро за абитуриента. От Марианка и Сашко 150 евро. От Гютен и Синем 150 евро. От Катрин и Али 150 евро, да сте живи и здрави. Не ми помасите, трябваме да варим. 250 евро от Илиян и Пепа, да сте живи и здрави. От Тони 150 евро, ако обичате оркестъра, нещо хубаво да направите тук за компанията, за гостите. Ти си лежи.
браво, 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 да сте живи и здрави. Нали енергийно им направихме? Енергийно. Çok güzel çıkıyor mikrofon. Aman aman. Така, 400 евро от семейството на Нурген. Да сте живи и здрави! Ако може, Серханчо. Ще знам, мама. Айде, дева ведерус. Айде, как корени води, води. Душа. Чакай. Води, ма. Тук е... Теорей. Бърдам, ай. Ей, бърдай, Алешка на масъс. Корентиста, ако обича тук до мен. 50, 100, 200 от Асето и от Алешка. Саолум Варолум. Добре, и сега ще направим. Чето пригответе се от Слави Трифонов да направим нещо. Трифонов, Слави. От Бинка и Юсейн 200 евро. Чантата, ако обича, кутията. Кутийки. Чопане. Оно това бе ни бугеджа, Алешка. Ама йок пише, аз ще го запомня. 200 евро от Арзу и Сунай за абитуриента. Така. Айде сега за Алешката, за цялата маса. Слави Трифонов. Анги се няма са насана. Уволнение. Червеното Ферари, аз съм я Терай. Лоши момчета, наистина. Давай набързо. Как корени се, чо? Ако обичам бата Алекси, едно Ферари, цвят зелен. Или аз съм я Терай. Идемо. Господа ми дава щастие. Стоп! Аз съм и я ти рай. Господар съм и съм роб. Стоп, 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 чак, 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 чак. Айде, нека си кажа човек, кой искаш, брат ми? Кажи, кой си искаш, брат ми? Слави Трифонов, айде. Добре, айде.
Сол пиано. Лутах се тъмното и достигна до дъното, но да те забравя тъй и не можа. Грата се сянката, но и за динамчание, и в паден огън спол не ни горя. Мразя те, обичам те, мразя те, обичам те, всяка друга ми напомня те, да не си магиозница. Мразя те, обичам те, мразя те, обичам те, всяка друга ми напомня те, нямаш и душа, нямаш и душа. Да. Още една песен на Сандри, го искаш ли? Черпата, аз то черпа. Хайде. Амет, айди. Йовано екьовано йоваке. Браво. Я те чекам, душо, от дома да ми дойдеш, а ти не добагаш, душо, сърце мое, Йовано. Край Вардаро седиш, мори бело бан, белиш се нагоре, гледаш душа, сърце мое, Йовано. Тум-тум-тум, оркестър, когато се разсвири, не мога да запрем. Браво, браво. Наистина не мога да вас запра. Така, Ара Травел, шефовете, 150 евро от Муци и от Айтенчето, да сте живи и здрави. И така, сега пристигнахме тук при майсторката на вкусните пастички, на вкусните фуничици и на тортата, която тази вечер беше направена специално за абитуриента. От... Така, тя пожелава на абитуриента да е жив и здрав и цялото му семейство да е живо и здраво. Така, Баришка, моята красавица, 150 евро от Мечо и от Бариш, да сте живи и здрави. Фадис. Ерхан, 150 евро от Ерхан и негото семейство, да сте живи и здрави. От Мечко, 150 евро. От Фанка и от Шаро, 150 евро. Аре, момчета, Експерия. Тук за цялата компания нещо готино. Тъга. Фадиес минор. За цялата компания, без изключение целия кръг, всичко си имам, Господи. Здраве, късмет, много пари, моето богатство са моите деца и моите малки дочета. Всичко си имам, Господи, здраве, късмет и много пари, моето богатство са моите деца и моите... О, сега! Ескла за кара! Новата на всички показа играта. О! Ескласа кара, най-новата на всички доказа как се шофира. Те, некубавите жени, да
Така, здравейте. I'm Jimmy Chindepin. Ти ма надминаме, какво направи? Така, Мето и Зори. Ми минор. 150 евро от Мето и Зори. Сега далеч на пролет от Адо и Синчо. Лъжа в сърцето ми. 200 евро. Живи и здрави. Сега далеч на пролет и си. Лъжа в очите ми. Не, ти се сърдя. И ти си човек. Дойде денят да разбереш как живях без те. Не, ти се сърдя. И ти си човек. Дойде денят да разбереш как живях без. Тази любов от ме направи горя и изгоря. Пиано! Горях като пламък, умрях от първият път, с толкова надежда живя. Като вода течеше животът ми, тази любов от ме направи Румен и Кадер, 150 евро за абитуриента, да сте живи и здрави. 200 евро от Лена и от Сезгин, да сте живи и здрави. Сто евро от Ченго Декор и Филис. Да сте живи и здрави от най-готината декорация, най-страхотния. Да сте жив и здрав, моето момче. Добър вечер. Евро от Ивелинчето и от Каравул. Да сте живи и здрави. 200 на земята. Карапула! Е, сега ще направим един шака матвейски. А, идва ли? А, айде бакал. Акуна Матата. Не, си бро. Гаден съм. Thank you.
от Божана и Алекс 100 евро. Да са живи и здрави. От Иво и Иванка 100. 200 евро за абитуриента. Да сте живи и здрави. Аледиле, бастене. Ти знаеш, брат. Ашка, 150 евро. От Ичо и Веси, 150 евро. Живи и здрави. От Адо и Шура, 150 евро. Да сте живи и здрави. Чок са едро на Арнеоли. Аличко, 200 евро за абитуриента и Сези. От Наско и Фитка 150 евро. И от Исин и Нели 150. Саосунар, Варосунар. Санио! Българина. Да. 100 евро! Да.
нам да ти, да тря нам да тир. Да тря нам да тир. Доктора нам дъктир. От Емил и Малина 150 евро за абитурента, да сте живи и здрави. Ако на матата. От Рушко и Микито 150 евро. От Мечо и Миргилчето 150 евро. Живи и здрави, оркестъра е на вашето разположение. От Ерол 100 евро. Нурката 100 евро. Алдин 150 евро за абитуриента. Бейзат Хитър Петър 150 евро. От Салито и Данка 150 евро. Живи и здрави. От Яро и Галя 150 евро. Е, сега бъ. От Венета и Алтанай 200 евро за абитуриента. 200 евро от Ивелини Габриела. Аре, оркестъра! Банкомат! Ги чека банкомат!
Хайде, момчета. Те, тука съм. Алекси! Алекси, да. Алекси, Алекси, вика Алекси. Ако обича Алекси, тук ли е? Ето го идва. Да. И така, един много специален поздрав за една рожденичка, която се казва Калина, която навършва 40 години. Няма да казваме годините, ама 40 години прави. 10 евро за нея. Няма казваме годините. 40 години прави. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Честит рожден ден, честит рожден ден, честит рожден ден. Честит рожден ден. Минор. Гордея се с теб сега. Ти си ми единствена. Живот на цифра светиха с те. Не мога да живея аз без те. Жива и здраво да е роженичката. Брачетката да е жива и здраво най-вече. И продължаваме напред с водещата, най-добрата. Може ли да направим една песен тук за нашите приятели? Добре, чакаме. Така, Цецо, Баджанака, искаш и си Боян. Аз да ти се моля. Ай, Цецо! На колене да ти бъда, по земята да се глава. Да, Цецо иска да поздрави братовчедите от Летница. Да припадам, да умирам. Адо! И Дачо, Тофака! Очи за мене няма вече. Хайде! 150 евро за абитуриента от Цецо. Искаш аз да ти се моля, на колене да ти пада, по земята да се мъч, заради една любов.
песни ти се моля. Соло, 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 соло. Така, Цецо иска да поздрави своята съпруга. Много си я обича. Соло. И абитурента да е жив и здрав. Рени. Рени, казах, Рени. Данчо от Александрово. Същата нова звърдете. На Мирчо си на... Е! На Мирчо си на дървения бос. И на неговата приятелка Ива. И приятелката му Ива. 200 евро. 200 евро за абитюрента. Фа диес минор. Мощно. Фа диес. Има, има пари. Намирича фирмата е номер едно. Дървения бос. Има и дозари. Има и шампиони. Значат милиони. Хайде! Ча, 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 ча. Но Мирчо фирмата е номер едно. Оборот на шукаритетна. Данашните кемпият ти се здраво. Да, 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 да. Съобщение. Еминчо да слезе и да си дръпне колата бял Мерцедес. Еминчо с белия Мерцедес да слезе и да дръпне колата. Пречи. И така нашия брат дава първо 200 тинки да бъдеш здрав и корав като желязо. Абитурента. Евро от Боян и неговото семейство. Фа диес минор. Боян. Боян има пари. И Мишо таксито. Има шампиони. Харчат милиони. Вичак! Вичак! Сали и шебням 150 евро, да сте живи и здрави. И майката и бащата на абитурента да са живи и здрави. 100 евро от... От копито. От коли 100 евро.
От Асито 100 евро. Наистина. Айде са Ленчо Жукла. Не иди ма. Поничка. Живи и здрави! 150 от Иван и Ивичка. Летница! Така, от Адо. 150 евро за абитуриента. От Данчо 150 евро. Евро от Тошито и за оркестъра 20 евро от Мемечо. Тая вечер наистина направо ма забрайка. И от Данчо 10 точки за Какарени. Абитуриента от Николай и от семейството. Живи и здрави да сте и вие. 100 евро от Васко. 150 от Аксения и Петко. Той се изгуби Петко.
от Денис и Мария 150 евро. И... Кой кючек беше? На Марианчо. О, няма покривки. Айде, акордион, кючек. Марианчо иска с покривка, момчето. Акордеон кючек с покривка в ръце. Еше! Селена и от Атю 200. От Айдо и от Асито 200 евро за абитуриента. От Фичката и Гилзар 200 евро. Живи и здрави! Оркестъра. Наистина. Алекси Мигелс. Алекси. Алекси. Ай. Сенсис. Содис. Вълката ми
Така, понеже времето ни ограничава и трябва да сме по-кратки. От Рамадан и Ишнишка, 200 евро. От Рифат и Фейджан, 200 евро. Да, 40, нали? 400 евро от Асан Братовчеда. Да е жив и здрав, Амет каза, с цялото ти семейство.
Рифат, 150 евро! Ама, Анани, сте ми музика?
викач на викач, параверия, гериа сързо. 10 точки от най-добрия викач на времето, Севлиевска област, Габровска, Ловешка. Не знаете колко е трудно да водиш една сватба. Благодарение на Ренито, от Севлиево всички сме щастливи, да е жива и здрава, така да ни посреща. Сао Ломаролон Дурвачани. Ибрам, 300 евро за абитуриента. Сао Ломаролон. Значи поздрав за... За педераса съм. Обича да дойде тук при Атешкан. И песента 50 напред. Коя песен? А, с 50 напред. Аха, 50. Пека! Ла минор, момчета, ла минор. Атешкан, чарията ми. За шефа на всичките. Чакай, ма. На всичките. Чакай. Покриви. На тази песен вените ще срежа. Ще пия, ще чупя. Не искам друга. Прави го! Кажи ми, кой ти каза, остави го! Хай! One, two, three, four! Боли ме, боли ме, удре и довърши ме! Думите са удари, сърцето ми ране! Боли ме, боли ме, убий ме, обичам те! Само те. Боли ме, боли ме, утре и довърши ме. Думите се удари, са те добирани. Боли ме, боли ме, уби ме, обичам те. Ах, сърцето мое, иска само те. Сол минор. Чао,
Чакай малко. Стоп. Айде да си даде първо парите и после ще свирим. Шефе, какво трябва да правим, брат ми? От Хаспър и от Есмералда 200 евро. От Айденис и Мими 100 евро. От Уртул 100 евро. И 200 евро от Юлка и Атешхан да са живи и здрави. От Пънко 100 евро. Биле 200 евро за абитуриента. Да сте живи и здрави. От Мимин Мозамбика, братовчеда и Наска 200 евро. Да сте живи и здрави. От Асито и от Асанчо 200 евро! И 5 точки за мене! Така, комшията. Йордан и Ани, 200 евро за абитуриента. Айде, оркестъра, направете нещо тук за хубавата компания. Ламчета! За цялата компания! Братя. Кой не знае, кой не е чува. Кого си ти? Трима братя.
евро. Чакай да взема подаръците и тогава яко да правите на... От Марони 50 евро. От Шери 50 евро. Анатолия Смърт. От Мартинчо 100 евро. Живи и здрави. От Алев, 50 евро. От Ерхан и Алис, 100 евро. От Фелиш и от Гошо, 100 евро. Има ли други? Има ли други? Айде, момчета. От Дани 100 евро за абитуриента. И какво да е, Ванке? Я те чекам да шо. От Джем 150 евро за Ремзи. Абитуриента. Ей, момчета, какво правите? Моля ви се малко, останайте сега да ни... От Толга 100 евро за Ремзи. И така, оркестър Експерия, готови ли сте? Айде за младежите. Има пари, яш пари. Семинар, семинар. Младежите поздравяват всички. Абитуриента, къде е абитуриента? Абитуриента, може ли на дасника? Семинар. Гина мама, Ромале. Гина мама, Доменге.
За чем? За най-добрата фирма. Айде, Фадия, Фадия с минор. Ти чека, момчета. Пиано. И така, е това скромно момче с 50 точки поздравява абитуриента. Празното сърце поднасям ти го на ръце, напълни го с любов, дори от тази, която да кърми. Имам процес. Може ли всички приятели да се хванете така за ръце с абитуриента? Ето, ето това е точно, точно, точно това иска. И камерата да снима, тя снима камерата, винаги бе. Всяка майка! Тако муче не ражда, ей това муче, ей това муче! Не питай ме, какъв живот живея, косите побелели, мечтите постарели, ах, изморих се аз. Сърце, което обича, казват не остарява, ръка, която дава, сърце, което обича, Красното сърце, поднасям ти го на ръце, да помня го с любов, дори от тази слава. За всичко си щов, имам брат, сестра, майка и баща. Пълни го с любов, дори от тази, която ще е. Имам брат, сестра, майка и баща, аз на тях се споделя. За най-щите съдива, радикена жена, а всичко ми е тя. Не питай ме, направете път на шефа, на шефа. Той идва с тефа, тефа, соло. И така, за малкия шамар, специално. И така, експерия. Понеже вечерта приключва и всички подвижни музиканти, ама той само и ние, Серхан, а и батко ми.
младежите, само за младежите. 36 минути и 800 секундарни минути за младежите. Направете пата шефа на шефа и той си прави кефа. Направете пата шефа на шефа. Той е, той е абитуренка. Направете шефа, шефа и той е абитуренка. Направете пата шефа на шефа и сега се чувства. Сега, айде Ферия, вие знаете какво искат тук в Кент. Сега. Соло, соло, е това го искам сега всички от вас. Наредете се! Само тях искам да чуя! Експерия! Въвахли се! И после вие сте след четвъртия так! Гъм! Гъм! Соло! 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 Не се разбрах! С глас искам! Не със ключек! С глас! С глас! А! Точно така! Айде! Айде, приятелите на абитурата да ги бива се! Алексис, ще изтърна самолета! Само те на буката!
само една поръчка има. Хиляда слова, барабани, колеги! Да уважи малко и тук, и после пак ще има там. Момчето са сърди. И така продължаваме специално. За Исин Дълги е специално. Я ли ли? Я малава. Вари баха во врал и сина. Айди во, я са барвале, я барабана. Айди уси текеле ме пралеге, я барабана. La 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 la.